проучването на активни потребители са включени 12 марки замразена риба. Всичките обаче са вносни продукти и се предлагат на нашия пазар от търговци, а не от компании, занимаващи се с улов. В нашото проучване изследвахме за трите тежки метала, които са най-често срещани. Това са олово, кадмий и живак. Една от тези 12 проби даде положителен резултат. При коя риба? Това е балтийска шпрота или цаца, както някои наричат, която идва от един от по-замърсените региони на света. Значи най-замърсените са водите около Китай и Виетнам, Балтийско море и някои части на Атлантическия океан. Знаем много добре откъде идва този риск. Това е от реките в силно индустриализираните зони на света. Проверка на канал 3 показа обаче, че все пак българинът предпочита прясна и българска риба. Каква риба предпочитате, българска или вносна? Ами аз не обръщам внимание каква е, дали вносна или българска, предпочитам скумилие и да не е замразена. Каква предпочитате, все пак българска или вносна? Предпочитам българска. Скумилие я харесва много. Каква риба си купувате, когато си купувате? Замразена или прясна? Прясна предпочитам. Предпочитате прясна. Знаете ли, че според едно изследване има отклонение в нормите на някои замразени риби? Усещам се, да. То е съвсем нормално. При тая глобализация на света, естествено. Колко често ядете риба? Някъде около 2 пъти в месеца максимум. А каква риба предпочитате? Българска? Много обичам. Предпочитам, да. Българска и пресна. Най-обичам шарана. Гледате ли етикета преди да вземете някой продукт? Много редко. Колко често ядете риба? Ами 2 пъти в седмицата. Каква риба предпочитате? Българска или вносна? Предпочитам българска. Не скумрията, а другата пастърва. Българската пастърва, защото зная, че в океанската казват, че има някакви отрови, метали. Американските агенция за контрол на храните и лекарствата и за опазване на околната среда препоръчват на седмица да се консумират не повече от 340 грама океанска или морска риба. Този съвет е напълно актуален и за България, подчертават още от активни потребители.